Poštovane kolege, dobro dan i dobrodošli na izjave za medije. Uvažajme kolege, dobrodošli Srbije, na sve što se mediji, gospođa Ana Brnabić, ministar predsjedatelj, srećna sam sa gospodin Kiril Petković. Za početak, obratit ću vam se predsjednice vlade, što je kažnja oglomi ministar predsjedatelj na Republika Srbija, gospođa Ana Brnabić. Hvala vam, dobar dan svima. Благодаря ви много. Поштовани представници медија из Република Бугарска, поштовани представници наших Република Бугарија, медија овде из Србије. Желим пре свега да пожелим добродошлицу нашем госту данас, нашем пријателју, председнику владе Републике Бугарске, господину Петкову. Желим истовремено и да вам честитам на избору за председника владе, да вам пожелим много среће у обовљању овог посла и да вам кажем одмах на почетку, као што сам вам рекла и на нашем састанку, да ћете имати пуну подршку владе Републике Србије и мене лично свакако док сам на овој позицији, у томе да радимо заједно, да napravimo odnos između Bugarske i Srbije, kako političke, tako i ekonomske, još snažnije i još bolje. Naša saradnja bilateralna je odlična, i politička i ekonomska, ali verujem da može biti još bolja, posebno u pogledu trgovine i ekonomije. Zajedničkih investicija također. Tako da ćemo predano raditi na ovom zajedničkom poslu, a želim također u tom smislu i da vam se zahvalim što je Srbija među prvim zemljama koju ste posetili od stupanja na dužnost, a da ova poseta predstavlja prvu zvaničnu posetu Srbiji na nivou predsednika vlade od 2013. godine. Ono što je nama također izuzetno značajno, ne mešajući se u unutrašnja pitanja drugih država, svako naših partnera, je što je vaša prva poseta bila upravo Republici Severne Makedonije i Skoplju, zato što to dovoljno govori o tome koliko vi lično kao predsednik vlade posvećujete pažnje regionu Zapadnog Balkana, na kraju krajeva i evropskim integracijama čitavog Zapadnog Balkana. Meni je kao predsjednica vlade Republike Srbije, Srbija naravno uvek na prvom mestu i evropske integracije Srbije uvek na prvom mestu, ali mi je zbog regionalne stabilnosti čitavog regiona Zapadnog Balkana izuzetno važno da vidimo naravno i napredak na evropskom putu i naših partnera i prijatelja u Severnoj Makedoniji i Albanije, onda konačno naravno i Bosni i Hercegovini. Hvala vam što ste tim vašim putovanjem zaista pokazali jednu izuzetnu posvećenost rešavanju svih otvorenih pitanja kako bi svi imali jasnu evropsku perspektivu. Što se tiče naše međusobne saradnje, ja i za naše građane, i za naše medije želim da istaknem da ovo nije vaša prva poseta Srbije, da ste vi posetili Srbiju u funkciji ministra ekonomije u prelaznoj vladi Bugarske, kada ste 1. jula prošle godine posetili Dimitrovgrad i kada ste imali i sastanak sa našom ministarkom privrede, gospođom Atanasković, i kada ste počeli u stvari razgovore oko unapređivanja naše ekonomske i trgovinske saradnje. Tada ste pokrenuli razgovore koje smo mi danas nastavili na nivou predsjednika vlade o mogućnosti organizovanja specijalizovanog poslovnog foruma između Bugarske i Srbije koji bi se održao u ovom trenutku. Radni datum je septembar mesec ove godine, ili u Pirotu ili u Dimitrovgradu, sa učešćem visokih delegacija iz Bugarske i Srbije, na kojima bi bili predstavljani potencijali za investiranje, i to je nešto što mi dalje treba da razrađujemo i nešto o čemu smo mi danas pričali i značajno vreme posvetili i tom organizovanju prvog specijalizovanog poslovnog foruma. Ono što je meni jako bitno da naglasim, da smo mi u 2021. godini, uprkos
dalje pandemiji koronavirusa imali rekordan nivo naše trgovinske razmene od milijardu i 300 miliona evra, od čega je izvoz iz Srbije u Bugarsku od Srbija u Bulgarija iznosio 701,4 miliona evra, a iznos od Bulgarija u Srbiju počne 600 miliona evra. Dakle, 2021. rekordna godina u našoj trgovinskoj saradnji, ali ipak mislim, no, samo pokazatelj onoga što mi tek možemo da postignemo ukoliko budemo zajedno radili suhmesno, na ovim temama posvećeno i nekako sa političkog vrha i posvetljeno od političke vrha i od dva predsjednika Bugarske i Srbije na Bulgarija i Srbija i ministar predsjedatelji. Također da zahvalim da Bugarskoj na Bulgarija podršci za potkrepa procesu evrointegracija na evropskih integracija na Republika Srbija i iskam da vi Bugarija za potkrepatovi za otkrivanje na klaster 4 nova poglavlja 4 novi glave koje se odnose do oblasti energetika i zelene agende koje to nije otkrihme u decembru minule godine i još jednom da i još te zamolim iskam da pomolim za potkrepa otkrivanje otvaranje sledeće je klaster, na sljedećoj grupa klasteri i glavi, to je klaster 3 koje se odnose do ekonomika i konkurentnosposobnost, a koje to nije, bih mi iskali da otkrijem po vreme na predsjedavstvo to na Francije, na Evropejske sjuz, na međupravitostvena konferencija prez juni mesec tazi godine. A znam će tu kao ima ošte njako otkriti vaprosi i vi i ja prijako možem da se trudničim na zakrivene to na tezi vaprosi i da polučim potkrepu na Republika Bulgarije za otkrivene na klaster 3 po vreme na predsjedatelstvo na Francija. Konačno, da ne dužim, ali ima mnogo stvari i kojima smo pričali da kaže, i mnogo nešto za koje to govorimo i mnogo temi koje to su isključitelno važni i za Srbiju i za Bulgarija i politički i ekonomički i za investitore Bulgarija i Srbija. I iskam da vi kaže će fokusa na sastrodničestvu i v tozi momenti infrastruktura i sovmesni infrastrukturni projekti. Nije priključihme našta čas na automagistrala koridor 10 do granica s Bulgarija i znam će vi spešno da budete priključeni to na vašte čast na automagistrale, to ono vako je to je značitelo za nas i sledašnji projekt modernizirane na železopotnija čast do granica s Bulgarija i to vašte započne prez tazi godina, nadjavam se veće prez prvota polovina na godinata, a ako ne, tukaj do oktomvri. Mesec 2022. godina i značitelni mnogo projekti sa energičeske infrastrukture nije priključihme prez januari i otvorili našu interkonekciju u sklopu Turskog toka, odnosno onog što mi zovemo Balkanski tok i prvog februara ove godine ja sam prez februari mesec tazi godina i ja zgovorih s našom ministrom energetike i vašim ministrom energetike da otkrih raboti vrhu izgreždene tu na interkonektora между гасната интерконекция между България и Сърбия от Ниш до българската граница, която е изключително значителен проект за нас, смисъл енергетически, диверсификация и снабдяване на газ. И в този смисъл изключително е важна за нашата енергична стабилност и енергийна сигурност. Една ствар, която нас повезва, е свакако българска национална малцинство в Република Србија, ние се договорихме да обменим нашите номери, телефони номери и всичко, което можем да решим, да решим веднага спешно, на един практически начин и по този начин да продължим онова, което днес обещахме и свима вама и всем нашим гражданам, на всички наши граждани, а това е една много интензивна сарадня на интензивното по-интензивно сътрудничество за усилване на икономически и политически отношения между Сърбия и Бугария. Още веднъж благодаря ви много за вашето посещение и оставаме посветени на по-нататъчно ни сътрудничество с Република България. Благодаря ви. Hvala predsjednici vlade, gospođi Ani Brnabić, drage kolege. Sada ćemo se obratiti predsjednik vlade. Dragi kolege, sega njako se kaže gospodin Kiril Petko, ministar predsjedatelj na Republika Bulgarija. Да, благодаря за топлото посрещане. Беше истинско удоволствие в последните няколко часа да обсъдим в така важните теми за двете страни. Това, което аз видях е, че ние сме съмишленици по
всички теми, които ни обединяват. Първа точка от тези теми е, че за региона е много важно да има максимална свързаност, да може икономическото развитие да върви паралелно и да сме сигурни, че всички синергии между двете ни страни, ние сме ги успяли да ги отключим. Това, което вие споделихте и беше много добър и изчерпателен лист, искам да заявя, че енергийната ни свързаност, особено газовата ни свързаност, ще бъде огромен приоритет. Ние заедно сме много по-силни дори в нашите преговори с трети страни извън региона. И това, което аз също уверих, е, че нашата връзка, гръцката връзка, е голям приоритет за България, което ще даде всъщност възможност с връзката с Сърбия да имате директен достъп до течен газ, както и азерски газ, което дава диверсификация в региона. Другото много важно нещо е да се каже, че има голям потенциал да направим единен пазар за търговия на газ и ние бихме се радвали да успеем да го организираме това в така кратък срок, където връзката ни с Сърбия, с Северна Македония, с Гърция може да бъде обединена под един общ пазар за търговия на газ. Едновременно с това, за инфраструктурните връзки, вие много добре споделихте колко са важни. Влаковата линия Ниш-Димитровград, нашата отсечка от магистралата става огромен приоритет, за да довършим пътната връзка, както и обсъдихме допълнителни връзки, като Видин-Зайчар, която пък би дало допълнително икономическо развитие в тези региони на Сърбия и на България, като хората могат да пътуват свободно и да търгуват там. Едновременно с това обсъдихме и възможността да съберем така мозъците на двете страни, стартапи, нови започващи компании в IT сектора, да могат да работят заедно, защото когато те имат достъп до 65 милиона човека на Балканите, шансът те да пораснат бързо е много по-голям. Затова ние определихме ясни срещи, които ще бъдат организирани между министрите на Сърбия с нашия министър на иновациите и растежа, министъра на транспорта с вашия министър на транспорта, както и така общата ни задача да премахнем максимално много темата за локална корупция и вкарвайки възможността на e-government или електронно правителство да бъде водещото. Ние ще изпратим и нашия министър по електронно управление да разговаря с вашия министър, за което благодаря. Европейската интеграция на Сърбия е от огромен приоритет за нас, така че в наше лице имате не само приятел, но наистина подкрепящ партньор. Така че ще за вашите така усилия в отварянето на следващите глави и кластери може да разчитате на нас, че това също ще бъдем много конструктивни и помагащи в тази роля. Така че да можем да видим по-бързо нашата така добра съседка и стратегически партньор по пътя в европейската интеграция. Едновременно с това говорихме и за общи туристически пакети и мислейки за възможност как да обединим така туристическите предлагания от България и Сърбия. Това също е един много интересен проект, който могат нашите министри на туризма да обсъдат. И едновременно с това да помислим и за потенциални връзки между, например, Белград и Бургас или Белград и Варна, за да направим тези туристически пакети и връзки по-възможни. Като цяло съм много доволен от нашите разговори и всъщност ние започваме едно стратегическо партньорство по всичките тези ери и се надявам съвсем скоро да имаме реални резултати на базата на тези срещи и нашите министри да работят заедно ръка за ръка, за да постигнат тези цели. Благодаря. Хвали, господино Петков. Драги колеги, господин Петков. Сега ще отговарят на ваши въпроси. Имаме време за 4 въпроси общо и ще започнем с колежката от България, К2 телевизия.
Благодаря ви, Илена Бановска, телевизия Радио К2. Министър-председатели Барнабич и Петков, как ви трябва да съвместите усилия между България и Сърбия и в целия Балкански регион за преодоляване на енергийната криза и задаващата се след нея в малък мащаб за сега икономическа криза? И втория аспект – укрепване на сигурността на Западните Балкани в обстановката на напрежение Русия, Съединените щати около Украина. Благодаря. Хвала вам. Što se tiče energetske krize, koga to gore za energijna kriza, nije se pak živem mnogo pecikatelni vremena, mnogo trudni vremena živem, a od goljama energijna nesigurnost i nezabeližim narastane na cena energenti do sega. Moje mišljenje je da ta energetska kriza neće proći uskoro. Tazi energijna kriza njama da priključi skoro i ceniti energenite veće nikoga njama da se priberat kam tezi koji su bili preti energijnata kriza. Različne sa pričine za tova, no mislja će kato seriozno pravitelstvo nije treba da račitame na tova i da pomislim kako nije možem da napravim da osigurim po visoka stabilnost na energijnija sistem. No i da osigurim, tozi smisla će našte ekonomika, našte ekonomike su konkurentni ili da stanat ošte poveće konkurentno sposobni v sravnenije s tezi tehnite v druge izdržave. I v tozi smisel az misle, če nije pokazahme kako odgovorni strani rabotit i nije započnemo vsičko, koje je neophodimo i vzmožno da se započne v momenta, za da osigurim energijna bezbedna sigurnost. Preti vsičko mislim na izgraženost na Turskija tok, Balkanskija tok, който е завършен през януари 2021 година, кога то газ чрез нашата ни връзка с България пристигна до Република Сърбия и Република Сърбия стана транзитна страна за газ, а не страна, която купува газ от Унгария, чрез Унгария. Това е изключително важно, защото предполагам, че ако ние не направихме това и не вложихме в този проект някакъв милиарда и 500 милион евро и в много кратък рекорден срок ние го приключихме, мисля, че днес ние не бихме имали достатъчно газ и в момента нашите домакинства биха били студени без отоплявания и мисля, че икономиката би имала много големи последици и много е добре, че ние направихме това на време и показахме отговор. От друга страна, практически от 2015 година ние работиме с нашите партньори от България и други страни от Европейския съюз на планирането на другия интерконектор Ниш-Димитровград, т.е. от Ниш до граница с България, за да осигурим диверсификация до приемања, односно извора пристигане на газа, источник на газ. От 2015 година ние започнахме да говорим за този проект в Европейския съюз. Проектът избран като един от 6 приоритетни енергични проекти и от Европейската комисия чрез ИПО фондове ние получихме значителни средства за газовата интерконекция и сега от 1 февруари тази година ние започнахме с изграждането на газовата интерконекция. Тази газовата интерконекция благодарение на сериозността на и отговорността на българските ни партньори ще ни даде възможност да имаме газ достатъчно и от LNG терминали в България и от Азербайджан и възможно от Кипър и други източници, така че това ще ни осигури допълнителна сигурност, но и ценовна конкурентоспособност, за да можем
купуваме, по-добре от това, да, дали купуваме газ, по кои цени купуваме газ, по кои цени и така далее, и така далее. Така да е оно, що се тиче енергетски безбедности, всички времена, времена сигурно сме могли да уредим много трудни времена. Ние направихме всичко, което е било възможно да направим. Ние разбира се, говорим и президент Александър Вучич ще говорим с това с владе българския министър-председател на България, господин Петков. Разговаряме о том, что додатно заеднички можем за всичко, което можем съвместно да направим. Я знам, да българска планира България планира разширяване на ядрените ви капацитети. Може би това нещо е интересно за нас, като потенциално инвестиране, като допълнителни източник на снабдяването. Какво можем ние да направим, да имаме съвместно съвместния пазар? Не само за източници за енергия да говорим, но и в смисъл на предаване и тако далее, тако далее. Све оно, што мрежи и всичко, което ще ни осигури да бъдем в по-добро положение за преговорите, когато купуваме енергенти, но и като производител на ток, преди всичко. Што се тиче безбедности и Западните Балкани, Западните Балкани, аз трябва да ви кажа, че ние като Сърбия, ние сме страна, която е малка, некако кое се бави тиме да колико год ми можемо да бидемо извозник стабилности и безбедности. Не питамо се ни на кој начин, но ние не се питаме за отношенията между Руската Федерация и Украина, онова, което е в нашата интерес, това е да всякъде бъде мир и стабилност и безбедност навсякъде, защото ние сме на добър път, ние имаме много добри економически резултати и добри случаи в всякой области, всички области, от економика, доведение инвеститора, привличане на инвеститори, образованието, културата и всичко друго. Дакле, оно што нама не треба во овом трудку е било каква врста нестабилности. Това е етика вид на нестабилност. И в този смисъл винаги се надяваме и мислимо како да радимо, да какво можем да правим, ми можемо всичко, което можем ние да направим, за което можем да влияем, да всичко бъде по-стабилно възможно, колкото дългосрочно да може да се бъде, за да ние можем да планираме нашите неща и да продължаваме нашите реформи и нашите разговори. Да, благодаря за изчерпателния отговор. Това бяха част от дискусиите, които обсъдихме на нашите общи срещи. Реално, за да имаме стабилност в енергийната сфера и независимост, ние точно това трябва да направим. Трябва да обединим обемите на потребление на газ от целия регион, за да може заедно да преговаряме за по-добри цени. Това особено ще бъде важно, когато става дума и за втечнен газ, защото едно е България да иска да купува 3 милиарда кубични метра, Сърбия 6, Република Северна Македония, например, 2. Друго е заедно да искаме да търгуваме и да купиме едно общо количество, което да се търгува на един общ пазар и с максимална диверсификация и максимални възможности да се купуват от различни места. Така че това ще ни даде и по-добри цени, по-конкурентни условия, по-голяма диверсификация, което всъщност отговаря на отговор за по-голяма независимост, което е важно. А едновременно с това капацитета и възможност на изграждане на общи мощности, включително и така говорейки за възможност за потенциални коинвестиции в ядрената сфера, особено ако България успеем да направим следващ проект в Козлодуй, това би било също много добре да разделим риска от един такъв проект, защото когато се споделя крайния резултат, се споделя и риска, аз мисля, че това може да е много добър проект, който ще работим заедно. Другото, което заедно обсъдихме, разбира се, деескалацията на напрежението между Украина и Русия е, използвайки на всички дипломатически подходи, е истинският приоритет, който ние всички трябва да се стремим. И едновременно с това, разбира се, надявайки се международното право да бъде спазено от всички участници в конфликта, в случая Руската федерация се надяваме да спази международното право, защото това е важно за стабилността в региона. Благодаря. Хвала, можем чути наредно питание. Ружица Ранкович, Радио Телевизия Сърбия, изводи, Ружице.
За премиерку питање, ево чули смо иницијативу бугарског премиера о формирању заједничког гасног тржишта. Како гледате на то? Да ли можда то може да донесе и заједничко складиште гаса које је необходно једној и другој земљи или можда заједнички наступ или трговина гаса на другим земљама? А за премиера бугарске питање Грчка, Србија и Бугарска почели и Болгарија се започнали изграждане тоа интерконектор с газ. Но Грција преди три години започна на изграждане на интерконектор с Грција и Болгарија. Имаше някакви проблеми, дали това е приключено сега с проблеми, защото вие сами казахте колкото е възможно да стигнем колкото е възможно по-бързо до Александрополис. Какво е направено по този въпрос, дали са приключени всички проблеми? Što se tiče zajedničkog gasnog tržišta, ja mislim da je to izuzetno Kogato važna značajna inicijativa. Kogato govorim za semestnija pazar, smatram da to je značitelna inicijativa. Bih iskala i podaleć od toga, da govora za semestnu energijni dakle, pazar v svaki smisla. Znači, ako bih mi imali semestni energijni pazar, tazi čast na Evropa, sviško koje te bih mogli da rabotim, bih mi rabotili po brzo, po spešno, po efektivno i to bi donesla mnogo висока конкурентна способност на нашите економики. И също така смятам, че тук можем да обмислим и съвместно енергиен пазар, който ще е свързан с балансирането на енергия и бихме могли да изграждаме повече капацитети от възобновяеми източници. Защото колкото е по-голяма енергийна пазар, толкова е възможно по-лесно да се балансира. Енергия става по-ефтина и за граждани и за економика. И това е нещо, което аз видя, че ние можем да направим релативно скоро, бързо, с инвестициите в нашата съвместна система и с интерконекторите. Както ние имаме газни интерконектори, ние да имаме интерконектори в смисъл на далекосрочни на за нещо, което можем да говорим с ЕМС в Република Сърбия и с партньорите в Република България. Съвместни енергийни пазари. Значи не бих говорила само за газови пазари, но за разширяване на съвместен енергиен пазар. И мисля, че е добра форма да започнем тези разговори. Това, което президент Александър Вучич каза, когато е бил министър-председател, това е между България, Сърбия, Румъния и Гърция. Срещи, защото това е нещо, когато ние сме заедно и ако съвместно работим върху съвместните проекти, нашата енергийна стабилност и сигурност и всеки друг вид сигурност ще бъде на по-високо ниво и бих искала за това след изборите в Сърбия, кой да бъде на властта, това да бъде една от важните въпроси и важните теми. Защото мисля, че тези формати, многолатерални, квадрилатерални, имат много потенциали за тази част на Европа и много е важно, че ги започнахме. Когато говорим за газовия склад, ние говорихме за това, ние имахме план вече известно време да разширяваме нашият газовия склад Банатски двор, но говорим и с България, ако бихме могли съвместно да разширим някакви газови складове в България, а ние да имаме една част от тях. Това е нещо, което е необходимо в този свят и в кризи, които, колкото виждам, няма скоро да минат. Да, и за вашия въпрос във връзка с връзката с Гърция от Александрополис. Всъщност, българското правителство е сложено на огромен приоритет. Очакваме целият проект да бъде завършен до средата на тази година, всъщност до юни 2022 година, като се радвам, че и Гърция го сложи на същия приоритет, защото в момента се строи от гръцка компания и буквално на седмична база ние кореспондираме с моя колега Кириакос Мицотакис, за да сме сигурни, че прогресът е точно този, който са ни го обещали. Това, ако се случи в толкова къс срок, всъщност, когато сме готови и с връзката с Сърбия, вие ще имате вече директен достъп до втечнен газ и ще имате потенциален достъп до азерски газ
И ако го направим това с общата енергийна борса, това ще даде наистина не само икономическа свързаност, но и стабилност на региона. Благодаря. Хвала, можемо чути народно питање. Колега из Бугарски, изволите. Здравейте от Българската национална телевизия. Въпроси към двамата премиери. Обсъдихте ли конкретни проекти за икономическо развитие на регионите в частност, които има български малцинства? И не само, но в частност там. Разговарали сме о няколко конкретни проекти. Разговарахме за няколко проекта, които се отнасят боле економски сарадње и инфраструктурне повезаности сотрудничество измеѓу Бугарска и Србија. Сите проекти ќе проекти ќе донесат конкретна корист бугарској национални манјини во Република во малцинството во Србија. Ја пре свега конечно видим преди всичко и овој гасни интерконектор кој смо кренули да радимо од 1. февруари како конкретен бенефит да работиме од 1. февруари. Многу лакше, многу многу полесна и побрза гасификација на региона источне Србије и јужна Србија и јужната Србија и во тој смисла подобро качество на живота на граѓаните тази част на страната број управо во општинама као што е Димитровград или Босилеград кои има значителен број като Димитровград, Босилеград които принадлежат българското малцинство квалитет живота нјих, али такође и аутопута и автомагистралата и железопътната, така да су све то проекти који необходно директно имају позитивен утјецај на бугарско национално манјино. Всички имат позитивен ефект за бугарското национство. Всичко останало, което се отнася до малцинството, ние се договорихме, че ще бъдем в преки контакти и че министър-председател ще се види с тях днес и всичко, което може да направим, за да подобрим статуса им, освен всичко, което вече направихме, образованието на майчинен език, учебниците, финансиите, садржаја и уписивања у матичну књигу рођених и завеждането националности, уколико то желе, и издавања извода из матичне књиге рођених на матерњем језику. Дакле, све остало што можемо да урадимо, ту смо да урадимо. На крају крајева ми имамо у овој влади посебно министарство које се бави само тиме, а то је Министарство за људска и мањинска права. Тако да имамо лаке начине да те ствари брзо и ефикасно решимо. Хвала. Да, аз искам да благодаря на министър-председател Бранабич, че всъщност каза нещо много практично. Тя каза, ако има някакви проблеми с българското малцинство в Сърбия, моля те директно ми се обади. Това ще бъде точно подхода, с който ние ще можем да напреднем, ако има някакви въпроси. Аз ще се срещна с българите в Сърбия, да обсъдим. И много благодаря за този директен контакт, за да може да сме сигурни, че дори най-малкият проблем ще бъде изчистен. От друга страна се оговорихме, че ще има икономическа конференция, бизнес-конференция между бизнесите на Сърбия и България. Като идеята е не правителствата да изберат кои бизнеси да дойдат на тая бизнес-конференция, а реално да попитаме в България кои са сръбските колеги, с които искате да търгувате, и в Сърбия кои са българските колеги, които искате да търгувате. Така че когато в срещната те се срещнат, всеки знае при кой да отиде и с кой да говори, за да имаме реални резултати, а не просто една хубава обща среща. Така че това, което начертахме, е всеки един от ресорните министри да направи истински роудмап с задачи и реални постигнати цели, така че тези неща да се случат. И обсъдихме, че икономическите връзки са даже по-дълги и по-важни от политическия цикъл, така че всъщност правейки все по-големи взаимодействия в икономиката между нашите бизнеси, гарантира и общата работа и общото благополучие. Благодаря. Хвала, и можемо чути последнје питање. Агенција Тањог, Александро Ташовић, изволи, Александра. Хвала.
Последният въпрос. Исках да ви питам, ние много чухме за регионално сътрудничество, което е значително много, имайки предвид, че това е първото ви посещение след поставянето на министър-председател, вие сега дойдохте в Белград. Всичко, което чухме, дали това значи, че България се обърна сега към регионално сътрудничество, което е изключително важно? Да, това, което така, нашето правителство наистина вярва, е, че на Балканите ние сме 65 милиона човека. Ако можем заедно да дигнем така границите, всички да сме част от европейското семейство, да имаме общи енергийни борси, нашите предприемачи да формират заедно компании, би трябвало да станем един от най-бързо растящите региони в Европа. Така че визията е точно в тази посока. Визията е като част от европейското семейство, но и като премахване на всички пречки за това икономическо развитие, което е там, потенциал е там, просто ние политиците сега трябва да си свършим работата, за да го постигнем. Благодаря. Hvala predsjedniku vlade Bugarske, hvala predsjedniku vlade Srbije. Ovim su izjave za medije završene. Prijetan dan svima. Hvala vam. Благодаря ви всички.